Ти си най-младия всъщност тук от всички. Как се чувстваш в компанията на хора с по 20-30 години трудостаж, които лично изпълнителният директор ги награди? Ти си с 10 на години трудостаж. Толкова, да. Не мисля, че кой знае колко голяма разлика намирам в нещо. Те са си заслужили те или иначе. Ти си се служил. Явно съм заслужил, не знам. Не съм предполагал. Старая се. Мисля, че не съм предполагал, че ще стигна чак до тук. Нали? Харесва ли ти работа? Харесва ми работа, да. Мисля, че се развивам доста добре. Явно и началниците са ме видяли. И не знам. Къде си учил? Учил съм в автотранспорта. И това ти е първата работа. Да. Още учих, не бях завършил още петия курс. Карах пети курс и работих тук. Само, че работих в друг цех и се преместих след това там в програмния 600. И вече от тогава съм си там. Място млади хора като тебе в Арсенал. Какво е според теб? Да, стига да му е интересно на човек. Работата не е трудна. Стига да се стараеш и да работиш най-вече, защото има много, които не им се работи.